отговорни мъжки професии. Ще се радвам наистина всеки един от вас да работи точно това, което иска. Но пред вас сега стои по една красива млада дама. А както знаете, жените много обичат да получават комплименти, да им се казва колко са красиви, колко добре изглеждат. Затова вашата първа задача е да направите по един комплимент на вашето момиче. Аз си много красива. Ари? Днес си много красива. И си много красива. По-силничко, момчета, че не се чува. Еди? Много си хубава. Виктор? Не, много красива. Не? Христо? Не искам си много хубава. Така, момичета, добре ли се чувствате сега? Да. След такива думи, коя жена би се чувствала зле? Втората ви задача, момчета, е, тъй като всяка жена, освен да се чувства красива, заслужава да бъде и много щастлива, винаги да бъде усмихната, втората ви задача сега е да накарате тези млади момичета да се усмихнат. Започваме с Марти. Арин? Лъчо? Млан? Христо? Еди? Виктор? Мет? И Христо? Добре, момичета, как сте? По-щастливи ли сте сега? Да. Доста по-ведри и усмихнати. Определено момичетата успяха и да ви разсмеят. Третата задача, момчета, за вас е да покажете на момичетата си колко силни момчета сте вие, как се грижите за тези момичета